да бъде вечна твоята нетленна слава. Юнако, огнеок и кадровав. Да гръмнат химни в тържествена послава за теб и твоя подвиг величав. Че ти могъш изгря из дебите на мрака и пътя ми с надежди озари. Поведе към мечтани бредове селяка и светове незнайно го разкри. Ала хористица лишена те увиса да не дочака своя жартен свят. С кръвта си своето безсмъртие подписа, за да останеш вечно жив и млад. Оплакът е осиротелата родина след черната тередоюнска нощ, че за народна свята правда ти загина от българин посечен с Кайнов нож. Но твоето име, като огнена сорница в историята, ярко ще блести и там, край бреговете Тихи на Марица, велик и по-велик ще растеш ти. Легендата за теб шуми и снизените, народът чудни приказки плете. За твоята юнашка сила с плам в очите разказва всяко българско дете. Животът ти, живот бренувен и прекрасен. Смъртта ти, чудна легендарна смърт. С величие ни грее твоят пример ясен, поели верния народен път. Девойки и момци венци за тебе вият, шумят разпети родни знамена. Безчистена те следва селската стихия и тръпне в радост родната страна. И до когато в небе ясно слънце грее и ален мак в нивите цъфти, народът ни безсмъртният ти химн ще пее. През вековете ще пребъдеш ти. СОС. Живеем страшно време. Светът замира глух. А кой от нас ще снеме на Марса злия дух? Безумна мъст клокочи в човешките души и кървав меч се точи, люд спор да разреши. Чудовища фабрични боботят ден и нощ, сатрапи демонични натрупват взривна мощ. Поета разненоси омраза и злина и парят ни въпроси: кога, къде, война? Инфаркти, рак, невроза нападат и косят от атомна угроза, обзете днес светът. Планетата трепери след ядрения взрив,